Здравейте! Обещах ви да направя клип на на един сервер в Майнкрафт. Това е Космокрафт. Ето джойнвате. Епито ще го има в описанието на клипът. Чакайте. И както виждате, сега да видим дали може да влезем в сервера. Вече можем. Добре, можете да... това е... може... какво пише тук? Welcome to Survival Games Single. Окей, може да изиграем една игра и това да е. Между другото аз съм циган, да. За доста як циган. Например, да. Представяне. Напълно. Само вляза. Как видите, има много хора. Фак. Всички са се напълнили. Добре, ще влезем в... така не знам човек. Опа. Окей. Така. Казвате, не съм играл много, имам 8 кила. Паричките ми са 235. Плеяри вече 5. Трябва да направим минимум 2, за да започнем да играем. Не. Сложим по човек сами, добре. Щом сме 8, ще имам по-голям шанс да взема нещо от честовете. Ще направим една игра, да ви покажа сървъра, който игрите в него. Почнем с 10 секунди. Ще изиграем една кратка игра. Също по меню. Окей. Взехме дъма каската, като по-важното. Да вземем тук. Празен данни. Още един чест. И то са празен. Ще се празен чувството. Този го умеем тук. Ръчка. Повече имам пипи. което е лошо. В принцип имам бисибилка, която се пие и почна да търся нещата и невидими. И търсям се успокойствие. Който дим. Да бягаме от тук. Имам чувство, ще мога да се някакъв. Заради даме каската ми, защото аз съм циганин, като виж циган се даме каската, че да го биш, нали? Защото е нормално. Защото виждаш цигани да е много повече тези неща. И там ония ще го нахлопам с пръчката. Там ще трябва да само, той ще ги обрал нещата. Така. Тук трябва... Фак. Какво? Какво? Не запора. Ой. Така. Видяхте как става. Първо сега ще отидем в кит пипито. Да ви покажа за ония кит, който ви говорих миналия клип. Кит Кенгуру. Както щом виждате, сега са пуснали. Така, то е. Да им търся тук. И беше в мечът. Кипипи. Ето го. И сега. Да. То е. Бе ме пуснал. Да съм убим. Ямото кос. Да, то са лък.
Хубавото му, че като целя някой, но замъглявам зелението и почвам да го троя. И сега гледайте. Де имам бил е. Троля. Така. Ето. Както виждате какво. Ето, където пише Kids. Цъкте. И ето кенгурото. Струва $10, което е много ефтино. Не всеки път, май всеки път ви взимам паричките. Ето ги, Protection двойки. Много спички, с които ви дава сърца вместо храна. С това нещо. Вижте, мечът не е нещо особено, Sharpness 1, Breaking 10, на Speed 2 и Jump Boost 3. И виждате какво правите с това нещо. Скачате минимум 10 блокчета нагоре. Вижте как се кача навсякъде. Може да се кача тук. Може да се кача да. Ако се бъгна. И най-якото като влезете в пипито. Вижте какво можете да правите във водата. И сега ако примерно такова, вие може да скачате така. Това е един доста полезен кит. Примерно ако някаква бие и слаби като мене, просто вървете това напред с това, защото да можете да бягате. Така като мене, така, си бягате. Така бягате, виждате, че как се бяга, как ви лагва играта. Но пък съм жив и здрав. Благодарение на това нещо. Виждате колко е удобно за бягане. И доста як кит между другото. И това е горе-долу, иска да покажа сървърчето. По-нататък ще има доста клипове на тази игра. Ето сега ще го смърдим. Ще го смърдим с нашото. Както виждате, може и да настигате и да скачате високо и да ги осмърдявате своята миризма на кенгуру. Така го гоните. Естествената бия за край на клипа е. И както видите, почти стигаме. Както видите, тук е доста лаги, защото има доста хора. И вижте, ако са такива слокове, не могат да ви оцелят. Ето, и отдолу в чата ви пише на колко сърца става примерно сега 20, той е на 15. Защото сигурно се хилва с тия супички, както ви показах. Така да стати пред него, почти го цепите, но той замина някъде. И така, това е клипа, да учим се някого. Как видите колко. И така. И ви убивате спечели 126 точки. И после мисля, че няма друг начин, само за влезете в портал. И както видите от между другото имах легендарки и блокчета. Някъде че тук така даваха, между другото, когато бе спрям, даваха тук така отстранени безплатни легендарки и давам блокове. Ама всички нямат. Нямат. Ето вижте, както видите. Ултра хардкор. И това е общо взето. Давате един лък, който ме видяхте в началото и след това може да се телепортираш навсякъде. Но явно нещо само, аз съм го метнал като пълен тъпанар. И както видите тук, са готови за бой, да се хвърлят и да се борят. И това бях аз с как игра в този сервер. Ще имам доста клипове в този сервер и още много клипове.
и до скоро!